Здравейте, мои мали паравани, добре дошли в правилен епизод на Assassin's Creed 3. Продължаваме да играеме, след като свършихме разговорите в предишния епизод. О, имейли. Раз да чета имейли. Received messages, oh my goodness. What? А, мога да си преигравате мисиите. Това не го знаех, добре. Ето, научаваме нови неща за игрите 5 години по-късно. Скачваме при Конър. These are troubled times. Oh yeah. The already uneasy alliance between the crown and its subjects Freys. And behind them both the Templars plot, pulling strings and moving pieces. History dictates they seek order through control. But how will they affect Sequence 6. Who supports them? Davenport Homestead. And what conspiracies have they already spun? All Spare these things moment. I must determine. Of course. For only by Ever knowing look. My enemy can I hope to stop them. What is it? Xingbao. Or Rope Dart, if you prefer. One of the many plans given to us by Shaozhen to... Sorry. We'll have to work on this. Някой чока на вратата. What? Sanandogo. Yes, my friend. What brings you here? Is the village all right? For now. What do you mean? What has happened? Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold, and that the Confederacy had consented. We sent an envoy, but they would not listen. You must refuse! We cannot oppose the Sachem, but you're right as well. We cannot give up our home. Do you have a name? Do you know who is responsible? He's called William Johnson. Where is Johnson now? In Boston, making preparations for the sale. Sale? This is theft! Connor, take care. These men are powerful. What would you have me do? I made a promise to my people. If you insist upon this course of action, seek out Sam Adams in Boston. He'll be able to help. What have you done? When my people go to war, a hatchet is buried into a post to signify its start. When the threat is ended, the hatchet is removed. You could have used a tree. Okay. Добре. Имаме Homestead Mission. Имаме Pegleg Mission. Всъщност имаме два Homestead Mission. Айде да правим Homestead мисии. Си ни докараме още хора в местото. Сега тук е вратата. We need more people living here. We need the money. Okay? Good. Артиче, бунак. Костюмчето му е много стабилно иначе. Разбира се, в моите проекти аз няма да си сменям цветовете на костюмите. Ще играя с стандартния цвят. И това е стандартният цвят на Конър. Бяло, синьо и малко червено. И разбира се, бутушите му са същите грозни, гадни панталони. Пантоботи. Encyclopedia of the Common Man. Тая ще помисля. Connor, it has occurred to me that the times we live in will be looked upon by future generations with a certain degree of scrutiny, no matter the outcome. With that in mind, I think it valuable to record the goings-on around the homestead. A true log of how people lived during this time of transition. Something to help color the portrait. What do you think? When I find a moment, I will try. Very good. Nice. Сега тъй съм тука. Я да видим какво мога да продам. Окей.
Това е... крафтинг секцията, когато имате майстори, които могат да майсторят нещо. Окей. Okay. С дървото прави бурета. Окей. Okay. И бурата може да ги продаваме после, предполагам. Сега крафтва мога да правя. Много неща мога да правите, но както виждате, вече ми се отвори всичко, но за си... Разбира се, ще намирам още повече рецепти. Рецептите принципно се намират в честовете в различните градове. Затова имам малко рецепти в момента, но примерно, ако искам да правя готини мебели, може да видите да офляво ми трябват 3 майстори такива дърворезбари. Обаче аз имам само един... 3 и... Освен, че ми трябва 3 вида, нали, майстори, ми трябва 3 вида дървета, дървесина, които нямам. Сега искам да си пусна конвой. Ще пусна буретата в него. Какво да пусна друго? Така. Няма ли други кожи? Ага, ето кожи още. Добре. Това конвой, дето го пуснах, ще ми донесе 816 паунда печалба, което е много добре. То разбира се, как можете да видите, дясно пише риск, 35%, отново ви го споменавам. Това означава, нали, това е процент, в който може да ви нападнат конвоя. И това, като се случи, вие можете да отидете да си пазите конвоя. Също така можете и да нападате конвой, на които попадате в The Frontier, която е зоната между градовете. И да, стокпайл ми е инвентара. Показва ми ресурси. Това са forest ресурси, горски ресурси. Нямам почти нищо, имам само малко дърво. Това са нещата, които аз съм взел в инвентара си или от ловуване, или от честове, разбирате ли? Това са всички неща, които мога да ги или да ги продам, или просто да ги... Мога да ги продам директно в някой магазин в градовете, или да ги пусна с конвой. Така. Да направим сега следващата Homestead мисия. Няма да е зле. Това, което Хил ми каза, е да направя енциклопедия. Де факто трябва да събера информация за всеки един от видовете хора, които живеят в нашето местенце. Фана, беше ли тази билките? Да. Ще ти помогна, ма. Are you all right? What do you think? How did this happen? Poachers in the woods. I asked them to leave. This was their answer. Come on. Браконьери се е наранили. They can wait. Your wound cannot. Че влезне? You'll be able to make it to the house. Yes. I think the ball took only flesh. And what is your name? Miriam. Do you live nearby? I don't have a home per se. I took to the frontier when I was a young girl. I've made my life out here ever since. Living where the land makes it easiest. Not a common choice for a woman of the colonies. No, it's not. But truth be told, it was this. The convent or the brothel. No, Ram. Kana! What are you doing? Those poachers need to be stopped. Saw the scabs from my hunting blind. Get to that and you shouldn't have any trouble finding them. Use the rope dart if you can. Get familiar with it. Добре, ще ползвам новата джаджа, брат. Мене тесна 200 кустор метра. Няма значение. Ще тичаме до там. Кондър не мога да тичаме това дърво. Бунак. Окей. Горе.
Разкача горе ли? Окей. Ще се качим горе, щом трябва, брат. А тук ще може ли? Би трябвало да може. Не. Окей. От тука? Не. Окей. What the actual fuck? Откъде се качвам тук, бе? Добре. О, боже. Там, може би? Не. Аха! Тука трябва да е. Ако не е тука... Айде бе! А, аз не трябва да се качвам горе изобщо, бе. Мисля, че трябва да се качвам горе. Както и да е. Давай, маймунке, скачай! Найс! Къде е нейната... Добре. Убихме го това. Удушихме го. Много стабилно. Конър не се ебава. И... Найс! Има и вълци наоколко, което не ми харесва. Оле да гледа към мене. Найс! Още ли има? А те идват да проверят какво става. Добре, сега ще ги изчакам, значи. Аре, пичове, къде сте? Елате да си поиграем. Е, тия са много бавни, бе. Добре, аз определено се виждам в тая малка тръбичка. Целият се виждам. Няма да ги чакам, очевидно не идват насам. Моли ги убия двамата. О, get wrecked, bitches! О, фак! Вълци. Само един ли? Добре. Само един беше. Яма. Найс! Имаме тия пичове, какво имат? Трябва ги тарашиме, трябва си. Пари, куршуми. Найс, пари и куршуми. Добре, имаме куршуми за 500 лета. Убихме ги тези, сега трябва да се върнем при пичката да ги кажем, че... Ще влезне, бе, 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 бе. А, още един. Shooting strangers in the forest, is that common hunting practice where you come from? No! I... Spare me! Go! Tell the friends you have left what happened here. Окей, сплашихме го. Найс! И сега вече трябва да отиваме при пичката. И кажем, че влезне бе! И да... Продължавам да се радвам на факта, че не е зима. Че не трябва да търча като малумник през 45 см партини. Нали, да пора през тях, то не е търчане това, че са 5 пъти по-бавно се движиш, отколкото нормално. Добре, влизаме вътре, да видим пичката как е. Дано Хил не е се зарадвал на нея. Все още искам и аз да я боцна. Но то е нормално, кой не иска. Why did those men attack you? It's no secret this land is full with game.
I spotted the trespassers en route to request permission to hunt here myself, and suggested they do the same. The bounty of the forest is not mine to give. It is your right to hunt on this land, but I would appreciate you trading your surplus with the others. Very well. I accept. Добре. Всъщност тая не беше билкарка, тая беше така го... Да, най-същност кожи, билки и разни други хънтинг ресурси, луджийски ресурси, като кожи, като кости, нещо месце, заешки, лапички, защото сме такива хора. Добре, къде е тази? А тук някъде ли? Мириам. Искам да я сканирам за енциклопедията. Ялама! What? Аха, добре, сканирахме я. Добре. Мога да направим си я. Пеглек. Айде Пеглек Trinket Mission. Тия са интересни вече. Те са като... напомнят ми много на разните такива гробници от Assassin's Creed 2 и Brotherhood, ако помните, където събираха разни ключове за костюми. Тук общо взето функцията им е подобна, а вие трябва да съберете част от една карта, части от една карта, която ви която води до място, където да намерите просто едно друго съкровище и накрая ви дава костюм. Допълнителен костюм, който можете да носите в играта. Такъв капитански военноморски костюм, Naval Suit. Капитански костюм, нали? Общо костюма, с който е Конър, докато плавате с кораба. Нали, за да го използвате и в нормалната игра. Та нека да говорим с Търчока. What do I owe this great honor, Captain? The letters you speak of, what are they? Oh, now you wanna know. Captain Kidd's letters, boy. He hid a great treasure somewheres and sent letters to four of his crewmen along with a strange piece of leather. If you find the men, you'll find the scallywag. It's that easy, tis. May I see them? Ha! You might be a captain, but you're not too bright, are you? I'll barter with them. You give me some trinkets I like, and I'll give you a letter. Building my own treasure cache, see? Trinkets? Like what? Where? Use your imagination, Captain. There's interesting swag all over here. Swag! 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 What you got for me? Ah, you brought me some good pieces. That's worth a letter, to be sure. Here you go, Captain. Моля да взема още. Got some more? Let's have a look then. More keepers. Good on ya. I'd say that's worth another letter. I will be back for the rest. Не мисля, че имам още тринкети обаче. What's he got this time? Let me see. You addled boy? That's not near enough. Добре. Взехме две писма, които са две от мисиите. Което е добре, сега ще трябва да ги направим просто. Достъпа до мисиите е много лесен, просто идваме и тук. Тази книга, между другото, е интерфейса, който ви отваря за апгрейд на кораба ви. Което е стандартно. Подсилване на корпуса, повече оръдия, различни видове снаряди, които имат различни функции. По-добро управление на кораба. И това е. Нали? Няма някакви по-такива специфични визуални неща. Играта крашна ли? О, играта крашна. Найс! Ай. Си кажеш, че като имаш оригинална игра, тя няма да ти крашва. Няма такова нещо. Добре, мой мари Павел, ще продължим в следващия епизод. А до тогава, нека си бъде с вас. Винаги.